Здравейте, фенове на Майнкрафт! Сега ще ви покажа как да направите пистън врата, като ето тази. Справо минавате през нея и от тази страна също. Даже ще ви покажа същия цвят, както и при мен. Така. Първо слагаме сините блокчета, както е на онази врата, след това зелените. Така, тук слагаме стики пистъна, това е лепкаво бутало. След това зад стики пистъните слагаме едно купче, върху него слагаме червен камък, редстоун. И започваме отсам да копаем. Оп, тук направихме една грешка. Така. Тук вземаме чернокаменна факла и под тези купчета чупим и слагаме по една факла. Ето така. След това вземаме самия редстоун и започваме да ги свързваме. Ето така. След това започваме да копаем ето тук. Под нашите купчета. Тук пак трябва да стане така. Ето го. Целта е да стигнем от другата страна на вратата, за да може, когато стъпим на сигналната почка, тя да се активира и да отвори нашата врата. Ето така. Тук сме готови. И може вече да закриваме тук. Така. Сега ще ви покажа, няма да остане само така като скелет, а ще остане както миналата, както онази врата. Така. Опс. Тъп спейсбар. Така. И ето тук вече почваме да заобграждаме нашата врата. Не може да сложи, както виждате, с това го правим по този начин. Хем тук ще скрием скелета на нашата врата. Ето. Една секунда, само извинявайте. Ето. Тук съм да сложа сигналните почки. Така. И ето така заобграждаме цялата врата, както ви показах. И след това е точно както тази врата. Абсолютно копие. Ще ви демонстрирам. Ето, минавате от тук. Всичко е готово. Няма проблем. Това беше от мен. Пожелавам ви приятна игра и дано да съм ви бил полезен. Моите клипове може да гледате в сайта YouTube. Това беше от мен. Довиждане.